Човек и добре да живее, умира и друг се ражда. Нека роденият по-късно, като гледа този надпис, да си спомня за оногова, който го е направил. Тези думи, изсечени върху мраморна колона преди 12 века, не са просто философско размишление. Те са акт на неподчинение срещу забравата. Докато баща му, великият Крум, чертаеше границите на България с меч и кръв, неговият наследник реши да ги запечата с камък и разум. Омуртаг не просто управляваше, той реформираше, градеше и превърна България в централизирана средновековна империя, способна да се мери с Византия и франкската държава. Днес ще ви разкажем историята на Хан Омуртаг, строителят, който ни научи, че делата са единственият мост към безсмъртието. 13 април 814 година. В навечерието на решителната атака срещу Константинопол, когато българските войски са в очакване на крайния триумф, хан Крум умира внезапно. България е в шок. Държавата попада в кратък период на политическа нестабилност, а изворите шепнат за смутно време, в което властта се прехвърля между Докум, Диценг и Цок. Дали са били регенти, военачалници или узурпатори, историята все още спори, но сред този хаос се издига фигурата на Омуртаг. Той заварва държава с огромен престиж, но изтощена от непрестанни походи, и столица Плиска, която все още лежи в руини след опожаряването й от Никифор. Младият владетел първоначално отхвърля предложенията за мир на император Лъв Пети, вероятно помнейки коварния опит за убийство на баща му по време на преговори. Войната продължава с опустошителни набези в Тракия, които принуждават ромеите да търсят ново решение. Тъй като съзнава, че не може да надвие българите в открито сражение, Лъв Пети предприема изключително хитър и неочакван ход – морски десант при Месемврия, днешен Несебър. Византийските войски дебаркират и превземат града, укрепвайки се в околностите му с вал и ров. Това отваря нов фронт в тила на българите и ги принуждава да отклонят силите си от Тракия. Въпреки многобройните атаки, българите не успяват да си върнат крепостта, докато ромеите се радват на изобилни доставки по море. Изтощението и недостигът на продоволствие принуждават Омуртаг да приеме битката. През зимата на 815 година се разиграва трагедията при Бурдидзо. Ромеите използват военна хитрост, привидно отстъпление, което увлича българите в необмислена атака. В този момент императорът се явява в тила им, обгражда ги и постига пълна победа. Поражението е тежко, а самият Омуртаг едва се спасява. Но великият владетел разбира, че силата на една държава не е само в победите, но и в способността да се изправи след удар. Вместо да продължи безсмисленото кръвопролитие, той прави стратегически ход, който променя историята. 30-годишният мирен договор от 816 година. България и Византия, еднакво обезкръвени, се нуждаят от глътка въздух. Този мир не е просто примирие, а дипломатически триумф. За да гарантира договора, византийският император Лъв Пети е принуден да се закълне по езическите български обичаи. В същото време Омуртаг, в знак на равенство и суверенитет, се кълне върху Евангелието и християнския кръст. България не просто спира войната. Тя налага своята воля и своята идентичност дори в най-свещените ритуали на империята. Изпитанието за мира и държавническата зрялост на Омуртаг идва в края на 820 година, когато в Константинопол избухва кървав преврат. Император Лъв Пети е свален и убит, а на престола се възкачва Михаил II Балба. Този преврат отприщва опустошителния бунт на военачалника Тома Славянина, който, подкрепян от арабите, се обявява за император и обсажда Константинопол по море и суша. В този критичен момент
Омуртак прави нещо, което изумява тогавашния свят. Вместо да се възползва от слабостта на ромеите и да удари разкъсваната от гражданска война империя, той избира да действа като върховен съдия и пазител на реда. Омуртак повежда своята непобедима конница и се установява на лагер при Хераклея. В последвалата епична битка българските войски напълно разбиват бунтовниците, слагайки край на обсадата и спасявайки Византийския престол. В своя прочут чаталарски надпис Канасубиги Омуртак гордо заявява, че е преместил войската си срещу гърци и славяни и че Бог му е отредил да гази добре с крака си императора. Тук императорът не е легитимният Василевс, а узурпаторът Тома, победен и прекършен от българската сила. Мирът дава на Омуртак най-ценното оръжие – време. И той го използва не за войни, а за съзидание. Започва мащабно строителство, което завинаги променя облика на българската държава. Плиска се превръща от укрепен лагер в истинска столица на средновековна империя. Дървените укрепления изчезват и на тяхно място се издигат масивни каменни стени. В сърцето на града се извисява величествена тронна палата, а около нея се оформят храмове, площади и нови квартали. Но амбицията на Омуртак не спира до столицата. Археологическите разкопки край днешното село Хан Крум разкриват впечатляваща резиденция, създадена като умалено отражение на Плиска. От това стратегическо място владетелят упражнява пряк контрол над южните територии и ключовите пътища на държавата. Омуртак издига още един преславен дом край Дунав, разположен на точно измерено разстояние от Стария дворец. Тези строежи не са просто резиденции. Те са послания към съвременниците и към бъдещето. Държава, която строи в камък, мисли за векове напред. България заявява пред света: ние сме тук и ще останем. Българският владетел разбира, че за да оцелее, държавата трябва да бъде единна. Той извършва радикална административна реформа, като премахва автономията на славянските племена. Страната е разделена на 10 военно-административни области – комитати, управлявани от комити, които са назначени директно от владетеля. С това приключва ерата на Федеративния съюз и се ражда централизираната средновековна монархия. Омуртак приема титлата Канасубиги, Великият хан, и се титулува като от Бога поставен владетел. Тук идва една от най-големите мистерии. На своя златен медальон Омуртак е изобразен с византийски императорски инсигнии и кръст в ръка. Християнин ли е бил той? Историците смятат, че това не е знак за вяра, а за идеологическо равенство с византийския Василевс. Омуртак използва символите на врага, за да докаже, че неговата власт е също толкова божествена и суверенна. Въпреки че е наречен строител, Омуртак не се колебае да използва сила, когато честта на България е заложена. През 818 година славянските племена тимучани и абодрити се отцепват и търсят закрила от франкския император Лудвиг Благочестиви. След години на търпелива дипломация и безрезултатни пратеничества до Аахен, Омуртак губи търпение. През 827 година българската флота навлиза по река Драва. Това е исторически момент. Първият голям сблъсък между България и Франкската империя. Българските войски помилат съпротивата, прогонват местните князе и поставят на тяхно място български управители. На североизток Омуртак успешно отблъсква заплахата от хазарите. Благодарение на тези решителни действия, България утвърждава властта си над степите до голямата река, превръщайки териториите между Днестър и Днепър в стратегическа буферна зона, която гарантира сигурността на държавата от към хазарския хаганат. Управлението на Омуртак има и своята тъмна страна.
Като ревностен пазител на традициите, той вижда в християнството инструмент за чуждо влияние и започва гонения. Драмата достига до семейството му. Първородният му син Енравота приема християнството под влиянието на пленника Кинамон. За Кана държавният интерес е над кръвната връзка. Той лишава първородния си син от престола, оставяйки властта на най-малкия си син Маламир. Омуртак остава верен на своя обет – България да бъде независима в своята вяра и култура. През 831 година Омуртак напуска този свят. Къде почива великият владетел? Дали под голямата базилика в Плиска, в Омуртаговата могила край Свещари или на брега на Дунава? Мистерията остава неразгадана и до днес. Нека роденият по-късно, като гледа този надпис, да си спомня. Омуртак не просто построи сгради. Той изгради гръбнака на българската нация. Той превърна етническото многообразие в един народ – многото българи. Той ни завеща философията, че животът е кратък, но съзиданието е вечно. Когато днес стоим сред руините на Плиска или докосваме камъните на неговите аули, ние не гледаме просто история. Ние гледаме основата на нашия общ дом. България на Омуртак е силна, горда и вечна. И докато тече тича, и докато слънцето сияе, ние ще помним. България помни. България се гордее. Ако тази история за сила и величие ви е накарала да се почувствате горди от делата на предците ни, харесайте видеото. Именно вашата подкрепа ни дава мотивацията да продължаваме да връщаме към живот образите на великите български владетели и да разказваме славните страници от нашата история. Абонирайте се за канала и включете камбанката, за да не пропускате следващите ни пътешествия през вековете. Заедно изграждаме общност, която помни и цени корените си. Благодарим ви, че бяхте с нас. До следващото видео, където историята отново ще оживее.